Започваме с изпиляване на нокъта до желаната форма. Избутваме кожната гънка. След което внимателно изрязваме кожичките. Полираме с блокче, в случая е много финно. И не уврежда нокъта. Премахва само гланца. Почистваме с течност при подготовка за нанасене на гел. Използва се също и при нокопластиката. След което нанасяме обезмаслител, в случая без киселина, който не уврежда нокъта. Нанасяме свързващият елемент между нокъта и следващите слоеве Ultra Bond. Нанасяме базов гел. В случая е солков гел, разтворим гел. След което изпичаме 2 минути в UV лампа. Нанасяме избрания цвят. Колкото по-тънък е слоя, толкова по-добре се изпича. След което изпичаме също за 2 минути. Нанасяне на втори слой от избрания цвят. След което отново изпичаме в UV лампата. Завършваме с нанасяне на финиш гел. Ето изпичаме в UV лампата за 2 минути. Почистваме с течност за премахване на лепкавия слой.
нанасяме топлак за повече блясък и по-добър завършек на маникюра. Ето това е готовият нокът. Нанасяме масло за кожички. След което внимателно масажираме и втриваме и с това завършваме.